Здравейте ви, Бокс, аз съм Мартин от Text Predator и това е как се прави. Епизод 4, мисля, че е. И сега ще ви покажа откъде си изтеглите прозрачен нотепад. Ето, виждате. От тук горе се така и пишете. И така. За да... Опа, не смених езика. Така. И, значи, влияте в интернет. Не записвай. Значи, влияте в интернет и пишете в Google глас Notepad Download. Ето, този линк ще го има всъщност. Не е нужно да го търсите. Този линк ще го има. Цъкате тук Download глас Notepad. Сваляте го. Чакате да се свали. Ето го тук. След това го екстрактвате. Отваряте го. И ето, имате си прозрачен нотепад. Ами, това беше урокът от мен. Аз бях Мартин и дано да ви е харесал. До следващия път.